Започваме с добрия пример. Във Варненското основно училище Цар Симеон I добрите постъпки на учениците не остават без внимание. Децата получават поздравления и специална грамота «Благородно сърце». Елинор Христова и Габриела Генова от 5-я клас с класен ръководител Ивелина Илиева са най-новите й носители. Двете момичета съобщиха за пожар в изоставена къща и така предотвратиха неговото разпространение в квартала. В празния имот на улица Стара планина 64 вече нищо не подсказва, че пожар е застрашавал съседните къщи. Бързите действия на две петокласнички помагат за бързото му потушаване. След като свърши английски, аз отидах да изпратя Елинор до тях. Минахме покрай една изоставена къща и чухме нещо като пукане. Удръпнахме се и видяхме, че там имаше пожар. Имаше две жени и двете нямаха телефон. Едната крещеше да звъннем на 112, другата тръгна да звъни по блоковете там да си махнат колите. И тогава Елинор звъна на 112. Аз вече знаех, че това е телефона от училище. Когато звъннах, ме попитаха за име. Попитаха ме къде е улицата, на къде е пожара. И аз съответно им казах, че улицата е Стара планина 64. Според училищната традиция, всички научиха за доблестната им постъпка. За мен като директор на основно училище Цар Симеон I е чест и удоволствие да изкажа благодарност и за поредния добър пример на отговорно гражданско поведение. Елинор и Габриела получиха грамота «Благородно сърце» за своите действия в часа на класа. Техни съученици също споделиха свои истории. Веднъж мама ме беше изпратила да купя нещо от магазина и на връщане ми помирисах дим. Обърнах се и видях, че в една изоставена къща, която беше близо до нашия блок, имаше пожар. Аз нямах телефон в себе си и отидох да попитам хората дали са звъннали на 112. Много се изплаших. Те ми казаха, че са звъннали и аз се успокоих. Това лято къщата на жената, която живееше точно до нас, се запали, имаше пожар. Тя дойде и позвани на нашата врата, обаче не ми изглеждаше много спокойна, беше паникьосана, не знаеше какво да прави. И ние я прибрахме в къщи и я успокоихме, и се обадихме на 112. И след 15-20 минути пожарникарите дойдоха и изгасиха пожара. Най-важното е да сме спокойни за жалост, аз не бях. Също така е много важно да знаем на кой трябва да се обадим, на кой телефон трябва да се обадим. Ако сме паникьосани, не знаем какво да правим, няма да вземем правилните решения и нещата няма да потръгнат на добре за живота ни. Ако не реагираме бързо, може пожарът да се разпространи и да стане много по-опасно за хората и много по-големи щети да се получи. Ако вътре има човек, ние трябва да се опитаме да му помогнем, тъй като живота е много важен. Децата от Цар Симеон I вече знаят този най-важен урок с помощта на възрастните. Съвместната работа, училище и семейство води до най-добрите резултати. И аз така съвсем чисто сърдечно мога да благодаря на всички наши родители, които са съпричастни с нашите инициативи.